човек без корен е една тояга. Нищо, може да го хвърлят навсякъде. Тъй като нямах такъв корен, липсваше ми, купих си при 30 години една къща. Чувствам се два пъти човек. На село една стомна може да ме трогне, едно павурче може да ме просълзи, лъснато от употреба, целувано от жадни устни по сватби и кръщанета. Едно красиво оръжие също ме трогва. Спомням си, на времето бях чел в една от сонетите на Микеланджело следната фраза: късно обиква сърцето това, което очите не виждат. И аз, когато за пръв път видях този китен край, разбрах, че това е втората половинка от мен. И действително я намерих. Благодарен съм на тази земя. Може би щях да бъда коренно различен, ако не беше този манастир и тази къща. Старите вещи човек открива тухла по тухла основите на сградата, от която сме изградени ние. Ето този кантар, например, ако погледнете обратно, това е табити, соларни символи. Други има слънцето, луната, слънцето направено естествено с лъчи интарзия. Това е една култура, която е забравена вече. Просто древните, това е символи на плодородието, четвъртинката на луната. Това е намек за четвъртинката на луната. Ето го и слънцето в средата. Той е бил в женския образ тогава, табити. Ковачите, старите, са пресъздавали тези образи, за да е хайрлия годината, да предпазят от лоши сили, космическата енергия да я призоват положителната, с 7-те планети, които покровителстват България фактически. Ето, векове наред това е съхранено. Сега е в ръцете ми и ме топли, защото грижливо си го изковал човека. Това е една картичка, изпратена ми от миналото, с пожелание за бъдеще. Стопли ми ръцете. Иконата е начин на живот. Фактически половината от мен е иконата. Вече 36 години от живота си съм отдал на иконописта. Немислимо е за мен да живея без да правя икони. Рисувам и други неща за разнообразие, но винаги се връщам към иконата. Иконата за мен е част от българина, от нашата история. Нещо самобитно, което ако не принизяваме с кич, може да донесе слава на България, както и носи. Всички наши изложби на икони, както сега тракийските съкровища шестват, носиха слава на България. Хората ни завиждаха, че имаме такива шевици, такъв фолклор, такава иконопис самобитна. Никъде другаде не съм видял в Европа народ, който да има такъв фолклор като наши. Тези песни и тези носии, които имаме. Иконописта е част от нашето битие. Трябва да ви кажа, че за 36 години иконопис в момента в ателието ми има 4-5 икони. Всичките други са мои оженени деца. Отнасят част от мене, от моята любов, защото когато правя образът специално, винаги работя лица, когато съм в добро настроение, така, кондиции, спокоен. Иначе иконата не става спокойна, не излъчва оная доброта, която трябва да излъчва, защото християнството е красота в края на краищата. Аз не обичам мрачни икони. Мрачни икони са рисувани в мрачни кърджалийски години тогава, когато хората са били обезверени и са мислили повече за ада, отколкото за рая. Ние с нашия начин на живот трябва да мислим повече за рая, въпреки незгодите. До сега не знам в Монголия да има и във Виетнам моя икона.
двете Америки, Колумбия, Бразилия, Мексико, Щатите, Канада, Европа, в цялата Европа. Освен Албания няма моя икона. Румъния не знам дали има, иначе навсякъде са. Започнаха поръчки, изложби имаше, естествено, чрез Хемус. Много изложби имаше с голям успех български икони. Тогава нямаше кич, имаше комисии, които надзираха съвестно да се работи и даже прекалено съвестно да се работи, но това пък дигаше нивото и цените, естествено. Така тръгнаха иконите и като ме научиха и сега ме търсят. Идват, получавам писма, телефонни обаждания. Имаше куриоза с един наш дипломат, беше белгийски посланник. Замина си за Белгия и си купил книгата на Александър Бошков, българската икона. Една хубава книга, отдавна изчерпана. Обажда ми се оттам и казва: господин Антонов, искам номер 426, ма да е висок 50 см. Така си ги поръчваше по телефона. Казвал съм винаги, че творците са като леките жени. Искаме да бъдем харесвани. Не ни ли харесват, няма да ни купуват. Бедните хора са тъжни, да мислят само за храна. Аз искам България всички да са богати, за да мислят и за картини, за икони, за изкуство, да са надвили дъртовете си, както се казва. И затова се моля. И това е егоистично даже, защото аз съм една фибра от България. Дедите ми са българи. И искам България да е добре, за да съм аз добре. Вярвам в Бога. Преди всичко Бога не е една икона, Бога е нещо мащабно, Бога е световната мъдрост. Вярвам, че като се доближа до Него, мога да стана като Него, поне малко съвършен, добър. Това ми дава сили, да, и затова рисувам и икони.